Колко често е нормално да се гледа порно? Всички мъже ли гледат порно задължително? Почти във всяка двойка се случва така в даден момент. Единия да иска повече, другия да не иска. Да. Ти искаш един път в месеца, ти три пъти на ден, дай средно аритметичното. Не е това. Може да направите схема. Терапията е и болезнен процес. Почваме в един момент дори да се караме. Има случаи, когато някой ми се разсърдва, тръгва, тръшва вратата, нали? Няма ерекция, когато има тревога. Това е съвсем ясно. Много хора погрешно си мислят, че тези хапчета дига змията от кошничката. Няма такова нещо. Истината за себе си няма как да чуем от някой, защото това би било доста манипулативно. Кой е той да че ми каже кой съм? Айде сега. И аз си позволях да давам съвет и да се правя на гуру, а личният ми живот беше пълна скръп. Връзката е като градинка, която ако не поддържаш, не копаеш, не съдиш в нея, не я поливаш, няма какво да ти роди. За да има пълноценна връзка, по всякакъв начин ние трябва да свалим маските и да бъдем тези, които сме. Добре дошли в Тройка по никое време, подкаст на Милена, Кирил и Тодор от сутрешното шоу на Радио Витоша Тройка на разсъмване. А ако искате, може да се абонирате и да ни следите за вълнуващите теми и гости през YouTube канала ни Тройка по никое време, също през сайта ни radiovitosha.com, Nova Play, EON, VBOX 7 и да ни слушате през Spotify. Днес решихме да си поговорим за любовните отношения и за очакванията между порното и романтичните романи в толкова далеч вечни крайности ли се хвърляме, как можем да срещнем нагласите на мъжа и жената и кое е причината за скуката в едни по-дългогодишни любовни отношения. За гост сме поканили човек, когато познаваме от много години и следим, разбира се, доцент доктор Румен Бостанджиев. Добре дошъл! Добре, завело. Благодаря за поканата. Особено ни е приятно. Особено ни е приятно. Когато има специалист, че ние обикновено интерпретираме темата. На тази тема всички сме специалисти, така че... Евентуално, да. По-скоро ще споделяме опит. Всъщност, когато говорим за различни типажи хора в една двойка, има ли шанс, ако в началото хората с различен темперамент, различни предпочитания, било дори като часово време за любов, с времето да се напаснат или е обречена кауза? То това е задачата всъщност, защото опита показва, че обикновено избираме най-неподходящия човек. Особено когато мине една-две години във връзката. Защото избираме човека, не е секса, или? Не, защото има скрита логика в този избор, макар не винаги ние да осъзнаваме. Обикновено познаваме нещо, което... Тоест избираме човек, който ни позволява да играем някаква позната роля. Много често обаче тази роля не е най-добрата ни роля, не е тази, която ни дава възможност да разкрием пълния си потенциал. И точно тук е майсторството, ако хората и от двете страни са достатъчно осъзнати, достатъчно гъвкави и творчески настроени към това, което правят в живота си, да могат взаимно да се подпомогнат, да реформират тези роли, тези модели, в които се оказват, които много често ги карат да се чувстват разочаровани, потиснати и проявявайки точно тази творческа креативност да трансформират модела в нещо бутиково, нещо много по-хубаво. Сексуално озряваме както и житейски ли бавно? Озряваме в опита, сега бързо, бавно, така както, кой, както повеляват да, вътрешните ни потенциали. Добре, всъщност кога се появяват тези различия? Защото, нали, знаем в началото всичко е любов. А особено когато сме влюбени, когато хормоните са ни на съвсем различни нива и правим секс денонощно почти, нали? Обаче този период рано или късно свършва. Втората, третата година. Хубаво, започна и виж как. От два месеца до две години, казват експертите, че продължава тази романтична фаза във връзката, когато така проектираме върху нашия партньор своите фантазии, очаквания. Особено когато заживеем заедно в условия близки до бойните, като се случва, нали, в едно домакинство, много бързо излизат наяве нещата, които неизбежно ни различават. И в това няма нищо страшно, защото точно пък различието е богатството, което ние може да използваме. И тук вече въпросът е как ще подходим, дали ще използваме тези така тъпи клишета от популярната психология, от разни книжки такива за самопомощ, които веднага ни предлагат разни етикети, с които обикновено облепяме партньора, връзката, токсична, не знам каква си.
и решаваме, че изходът е в това да прекратим играта. Или пък на въпроса как да поправя нещата, веднага има същите тъпи клишета, да, облечете се като медицинска сестра. За съжаление обаче, или за хубаво може би, животът е много по-богат. И истинското предизвикателство е точно в този момент, когато нещо започва да, така, да стържи във връзката, т.е. не е точно както го искаме. Ако запазим самообладание, ако проявим готовност да разберем и другата страна как се чувства и ако най-вече сме способни да седнем спокойно да споделим, да обсъждаме това, което всеки от нас иска да се случи във връзката, тогава парадоксалното е, че най-лошият човек може да се окаже пък точно най-добрия ни ко-терапевт, така да се каже, човека с чиято помощ заедно, променяйки общия сценарий, даваме възможност всеки от нас да се види в някаква нова светлина, да открие нови неща. До тук виждам, че ключът е да си говорим. Тоест, ако един от двамата е по-сдържан и не е свикнал да изразява чувства, емоции, някой не път, желая да ги назове. Почвайки да говорим, правиме нещата още по-зле, защото само с приказки обикновено не става. Тук въпросът е да сме отворени по-широко към това, което се случва, да не реагираме импулсивно, когато усетим някаква неудовлетвореност, но пък и в същото време да не затаяваме, защото това са неизбежни неща. Въпросът е да сме добронамерени, може би, да сме с чувство за отговорност, че това, което сътворяване е общо дело. И в това дело човека срещу нас не е опонент, а е партньор. Съавтор на това, което ще създадем заедно. Сега, може би тук една скобка така малко да отворя. Преди 2 години се пенсионирах и реших така да си ангажирам свободното време с едно мое старо занимание от юношеските години, когато 2 години подред кандидатствах в художествената гимназия, исках да ставам художник. Сега вече на стари години реших да се върна към това свое хобби и започнах да посещавам такива уроци по рисуване. И това, което открих, беше за мен изключително важно, че терапевтичният процес е всъщност много по-близко до творческия процес. До това, което се случва в ателието, когато трябва да нарисуваш с акварел, да речем нещо. И то, когато си в група, в която виждаш как всеки от участниците сътворява нещо уникално. И тогава си дадах сметка, че всъщност в моя кабинет, когато се срещам с хората, които търсят помощ, задачата не е клинична, е творческа. Клиничният модел следва медицинската практика. Имаме проблем, болест или там каквото и да. За съжаление, повечето хора, когато има нещо така в секса, веднага са склонни да мислят, че тук хормоните, нещо в организма, хардуер е подвреден. И тръгва точно в този медицински проблем. Отиват на изследвания, за да разберат шок къде е повредата. Шок установя, че простатата е добре. Да, простатата тук е основният герой. Тя определя всичко и тестостерона, разбира се, като Батман идва и ми стана интересно за рисунките, що не ги донесох. Аз вътре си представих фелини и жените с гърди и си казвам, той е сексолог, сигурно рисува голи тела. Не, пейзажи почнах, но... Какво? Не, пейзажите са... Извинявай. В някакъв момент силно ще има и тела върху тях. Ами може би точно пък това е разковничето, защото дори в един пейзаж може да видиш еротика. Така и в взаимоотношенията. Точно това е, но идеята да сътвориш нещо, а не да сверяваш дали си нормален, дали покриваш някакви стандарти, които са излезли от строя при наличие на патология, както е в медицината и съответно да търсиш терапия, която идва отвън под формата на нещо готово, медикамент или каквото и да е, което те връща към нормата. В личните отношения, в любовния живот, човек изправен пред предизвикателства, които го стимулират да сътвори нещо ново, нещо уникално. И точно тук ми се струва, че е общото. Обаче, както един добър учител това, че... по рисуването стимулира да извадиш най-спонтанния израз на това, което в момента чувстваш, нали, да го представиш по един красив и хубав начин. Според мен задачата на терапевта, психотерапевта, двойковия терапевт, нали, каквато е моята идентичност, е точно да създаде условията, в която една двойка да мобилизира и да изяви по най-добрия начин своя творчески потенциал. А ако дойде двойка, извинявайте, ако дойде двойка и вие наистина виждате, че нещата няма да отидат на добре. Смисъл и от едната, и от другата страна, смисъл този период на пеперудите, да, и така. И след това се е появяло, нали, разминаването. Възможно ли е директно да им кажете, вижте, безпоред мен най-добре опитайте по различен път?
Вместо да се опитваме да сглобяваме пазела. Не, то при всички положения трябва да се опита по различен път, когато да. Нещо не върви. Нали. Въпросът е дали този различен път е късаме и се разделяме, или различният път е преставаме да се обвиняваме и се опитваме да намерим кое е това, което нас свързва, това, което ни е привлякло един към друг. Това е много деликатна тема, защото ако изразиш недоволство или неудовлетвореност по някакъв начин, много често отсрещната реакция може да е точно като на малките дъчица, на които им се карат и за нещо. Да, и човек това се е чувства уязвим. Първи урок, който да. Трябва да се вземе сега. Вместо да се сърдим, когато има негативна обратна връзка, както се казва. Понеже вие започнахте с това, че ние се втурваме към много еднакви модели, или пък еднакви типажи или неща, които правим, а в същото време пък казвате, че идеята е да отворим творческото и да опитаме ново. Как, откъде се започва, за да се стигне до творческото? Ами, може би първата стъпка е да приемем, че няма нищо страшно и лошо в проблема. Защото много хора се паникьосват. О, леле, имам проблем. Защото се появява човек и казва, аз харесвам това. Аз харесвам този тип или харесвам това в сексуалното и в интимното. Тоест едни и същите неща, обаче нещо не му е наред, не му е комфортно. Това е разбрал, че хареса до момента, но той не знае още колко други неща има, които би могъл да хареса и към които би могъл заедно и с партньора си да се стреми, ако точно в това харесване нещо се разминава двамата. Да, защото мен ми харесва това, ама на другия му харесва друго. Сега с какво се биеме? Преди 20 години съм мразила да ми лигавят ушите, има шанс да се случи. Добре. Еми, трябва да опиташ. Обикновено тук се търси третия път, нали? Третото. Почваме с това и с това, ама дай да видим дали някъде там няма да се срещне да нещо, което да харесва и на двамата. Аз точно това ми, ако примерно с усрещната страна каже, ми не искам да лигавя ушите, няма да го опитам това нещо. На сила не става, като не иска, не иска сега. На сила хубост не става. Ама може да се даде съвет тогава. Или миналия път ти хареса, сега защо не. Или съвет от типа на няма нищо лошо, да оставите партньора да опита с друга, нали, лигавя. Не, тук вече излизаме от играта и не става. И при двата пола ли еднакво точно това с харесването и нехаресването? В един момент, в период на мъжа и на жената, и при двамата може да им допада едно, в следващия момент може въобще да не ги възбужда и даже да има дразнещо. Така, това е неизбежно. Нещата се променят. Въпросът е ние да сме готови във всеки един момент да търсиме, и то творчески, новите неща, това, което съответства към новата ситуация, новия момент. А как може да разчете партньор сигнали, след като, примерно, преди 3 дена на нея е харесвало да й докосват гърдите, а пък на него му е харесвало да има някаква анална стимулация, след това изведнъж се отдръпва ужасен и казва, о, не, мерси. Сега, тук такъв подход издава някаква склонност да слагаме нещата в някакви клишета, някакви застинали форми. Това, което много често го има и в популярните издания, нали? Някакви такива модели, които едва ли не веднъж постигнати и остават за цял живот така. Ние се променяме непрекъснато и това, което има смисъл, да следваме това, което в момента за нас е важно. А не да си слагаме етикети. Аз харесвам това или това. Да, вчера ми е харесвало нещо. Какво ще ми хареса днес? Какво съм готов да направя днес? Има ли такива изследвания? Как се променя човешката сексуалност в годините? Твърдо установена ли? Имам предвид следното. Ако да речем на 18 години съм харесвал само блондинки с сини очи, това променя ли се с течение на времето? Въобще, Добре, нека да се запитам, защото все пак, за да се правят някакви изследвания, трябва да има някаква логика, някакви хипотези. Сега, в тази индустриална епоха, където всичко върви на конвейер, някак сме склонни да търсим непрекъснато алгоритъма. Като изкуственият интелект, нали, който намира някакъв алгоритъм и по този начин си мисли, че е интелигентен. А всъщност човешката интелигентност е точно в възможността да изобретяваме непрекъснато нови неща при нови обстоятелства. То сами себе си слагаме в рамки. Сега, всяка една, за съжаление, научна теория, дори да е вярна, когато тя се превърне в догма, т.е. когато се опитваме с нея да обясним всичко,
тя се оказва абсолютно невалидна. За съжаление, дълго време ние възприемахме цял един пакет от какви ли не такива теоретични постановки, изработени в друга култура, при изследване на други категории, най-често на бели студенти от американски университети, нали, които са друга култура, това не е нашата култура. Но когато някой дойде тук така като извънземен и снесе знанието от последна инстанция, и ние като папагали сме склонни да го повтаряме, както за съжаление правят много така новоизлюпени психолози, психотерапевти, се оказваме в една задънена улица. Търсим, решаваме, че нещо, едно изследване е дошло от голяма група хора, и понеже голяма група хора, но на другия това край на света... Това е статистическия подход. Значи ние живеем с мисълта, че има някакви общовалидни човешки закони, които там някакви многознайковци ги знаят, и ако ние се получим от тях и овладеем това познание, това е все едно сме един компютър, който се опитва така на принципа на изкуствения интелект да постигне някакъв алгоритъм, как се решават задачи. Тази страст към общовалидното значи ли, че сме много неуверени всъщност? Щом търсим нещо, на което да се опрем? Означава, че сме отказали да се доверим на себе си. Ако се обърнем към нас самите и приемем, че никой освен нас не е най-компетентен по въпроса какво аз искам, какво аз мога. Всъщност това е идеята на хуманизма на Карл Роджерс още от 80-те години. Аз имах късмета това да бъде първата школа, в която се обучавах още в началото на 90-те години. Имаше една голяма програма на Американската психологична асоциация в Братислава, в Прага. И това учение тогава изключително много ме грабна с идеята, че всеки човек има огромен потенциал, който не винаги успява да развие. Ролята на терапевта е точно като един грижовен градинар да осигури от тези условия, при които там това, може което е посадено, може да даде най-доброто. Но няма как да дърпаш доматето, остане по-високо. Нали? Е, нето да го... Нали? Защото в повечето и вие... Ти му даваш условията, то прави това, което е заложено. И тогава самия човек се чувства изненадан колко, какви ресурси има, за които той просто не е подозирал. Това е индивидуалният подход, а не този, не, който... Не, той е същи и в двойката, и в общността, и в каквото така, щете. Това означава... Сега, за съжаление, ние се оказахме жертва на една така геополитическа ситуация, в която дойдоха тук едни англосаксонски чичковци и взеха да научат как се живее. Забравяйки, че тук живота е бил от преди, да, не знам колко си, 30 000 години тук, и ние сме къде-къде по-напред с материал. Особено, когато става дума за духовни неща, за традиции, от Орфей, от Траките, от Боян Мага, от много когото ще. Много пластове имаме. Сега, слава Богу, днес вече като че ли се поупомняме малко и си даваме сметка, че ако не се обърнем към нас, ако не повярваме в това, което самите ние носим, който и да дойде тук, няма как да насветне как се живее. Най-вероятно ще се опита да не изманипулира по някакъв начин, за да си вземе своето за наша сметка. Не, защото идеята, такава е нагласата в идеята тази в слагането на конкретни хора с конкретни характери в точно определение, нали, ти си такъв тип, нали, както са основите на от едно време. Не обичам този вид статистика, защото тя обслужва една така много наивна надежда. Ако ние може да типологизираме нещата, да ги сведем до някакви категории, за съжаление, много често някой това приема, че е задачата на висшето образование и въобще на образованието, да даде някакви схеми. Това е много простенческа гледна точка, която те ограничава. Хубаво, да. Тези схеми могат да те ориентират все пак за какво става дума, но ако ти не си готов да търсиш уникалното и точно на базата на това уникално да видиш какво в него има още, което би могло да се изяви, как да направиш така, че да създадеш предпоставки това да се случи, всичко останало става някаква манипулация. Ако имаме... Елате, аз ще ва науча на 101 трика как да стигате до любовен екстаз. Ако имаме някакво неразбирателство в любовните си отношения, липса на напасване и започнем да търсим успокоение на притесненията си, четейки онлайн наистина 1001 трика, можем ли дори да усилим усещането за тревожност, че има проблем, става, да, вместо да открием себе си в някои от тези 1001. Сега тук има неща, които са съвсем ясни. Първото е, че има някакви помни чичковци и лялки там, които са много навътре с материала. Да, и ние просто трябва да следваме техния опит и като се така научим на нещата, това е малко като чело коте книжки, как се хващат мишки. Нали? Тук опитът е най-добрият учител. И затова това, което ни дава възможност да
открием нещата е диалога и активните действия, които предприемаме заедно с човека до нас. Ние сме коавтори на това, което създаваме заедно. Неизбежно има моменти на неудовлетвореност, неизбежно има неща, които по някакъв начин дори могат да доведат до отчаяние, до така въпроси, това ли е човека до мен. Но ако ние веднага действаме по модела на потребителската така логика, о, това не е по мой размер, хвърлим го, отивам да взема нещо друго. А как друго? Да предразположим партньора за такъв откровен разговор, защото има някой поради семейно възпитание, друго изобщо не обичат да комуникират на такава тема. Може, примерно, някой с години да не е харесвал нещо, но да го е срам да си каже, най-образно казано. И неща и да говори, като го подпитваш и избягва темата. Еми, този невероятен автор, Карл Роджерс, за съжаление, то остана някак в сянката на Фройд и на други автори, които не знам защо така... По-интересно бяха като че ли създателите на новата религия, в която трябваше да бъдем покръстени след промяната, и то благодарение на някои така авторитети в нашата общност. Те решиха, че трябва да влезат в ролята на княз Борис, нали, да напокръснат всички в правата вяра, защото така може да влезем единствено в Европа. А всъщност Карл Роджерс е нещо, той е третата вълна, ако Фройд е първата, нали, хуманистичната психология. Той изтъква три главни предпоставки за това да се случи истинския човешки контакт, енкаунтър, както той казва. Едната е да бъдем автентични. Тоест по никакъв начин да не влизаме в някакви роли, да слагаме маски и да се правим на такива, каквито не сме. Нали, много често в тези инструкции точно това се казва. Правете еди кво си. Нали, там Red Pill инструкциите за мачовците, които ако искат всеки опит да доведе до попадение. Нали, тая жена казва до вечера ще в леглото ми, дай съм така и 6-5 няма. Нали, това са точно такива фалшиви трикове, с които някой не убеждава, че ще сме много ефективни. За да има пълноценна връзка, по всякакъв начин ние трябва да свалим маските и да бъдем тези, които сме. Тоест да не се притесняваме, че един ден може да сме най-добрата версия на себе си, а на следващия да ходим с пижама на 3 дни и да шлачим. Версия на себе си, нали? Да. Това е някаква моментна снимка. Утре съм друга версия на себе си. Коя е най-добрата? Кой е? Защото, ето ги, нали, клишетата. Да, да, дума трябва да е подреден, жената трябва да е изкусителна, мъжа да не стърчат косми. Там всичките тези неща. Мъжа трябва да е винаги готов. Да. Е, това е клише според мен. Да, точно това са клишетата. А пък, и когато човек... си себе си, ти си уморен и разсеян. Да, точно за това става дума. Да си позволим да бъдем това, което сме в момента. Разбира се, давайки си сметка, че не сме сами и това как се чувстваме, какво правим, все пак се отразява и на другия. Да. Второто нещо, което е да сме готови да вземем позицията на другия, да влезем в неговите обувки, както се казва, в неговата кожа, да видим света през неговите очи, което в съчетание с първото дава точно това. Аз не преигравам, не имитирам, не претендирам, че съм нещо различно, но в същото време, поставяйки се на място на другия, си давам сметка как той ме вижда. Давам си сметка какво създавам като обстановка, като ситуация, защото мога да виждам нещата не само през моите очи, но и през очите на другия. Другия подход, в който съм се обучавал в психодрамата, дава точно това. Даже това е едно от мотото, което използва там Джейкъб Леви Морено, нали? Аз ще взема твоите очи и през тях ще видя света. Нали, когато има тази готовност, всяко от страните да не остава изолирана в своята позиция, а да може да види разнообразието от гледни точки, то най-вече гледната точка на партньора, тогава са излишни всякакви спорове, кой е прав, кой е крив. Аз виждам така, ти виждаш така. И тогава вече много важно е човек да има безусловна позитивна нагласа. Това е третия кит на Карл Роджерс. Тоест, аз да знам, че дори другия в момента да прави нещо, което не ми харесва, аз вярвам, че той е добър като човек. И че ако ние заедно създадем предпоставки, двамата заедно да... Нали, да играем аз печела, ти печелиш, най-вероятно ще мога да направя така този човек да покаже най-доброто от себе си. А колко според вас време един човек може да има
такъв тип, точно това иска да опитам, нали, трудно ли, смисъл, лесно ли споделят хората за проблеми и колко време един човек може да носи маска от типа на аз съм силния, ето хода на работа, карам готина кола, пет татуировки, като дойда вкъщи винаги ми стърчи на 12. И всъщност колко време може да имаш такъв тип маска и когато кажеш бит свалия... Въпроса, струва ли си? Да, ако кажеш свалия и той като каже аз ако съм друг, смятам, че отсрещнете страшно. Сега, точно тук е тънкия момент, защото ако човек не преодолее този страх, ама аз ако свала маската, нали, ще се окаже там като как беше в тая приказка ни някакво малко човече, което се е скрило да, в някаква голяма маска. Ама тук вече излизат някакви травми, излизат някакви неща, защото обикновено тези фалшиви фасади, които слагаме, те са защита срещу нещо болезнено, което сме преживели. И когато изградим тая маска, тя ни дава някаква фалшива сигурност, за известно време може би това върши работа. Но когато ти не си в истинската си така природа проявен, ти няма как да се чувстваш удовлетворен. Да, един типичен пример, сещам се даже за среща с една дама, която вчера имах, нали, в кабинета ми, която години наред не смее да каже на партньора си, че не стига до оргазъм по време на сношение. Защо? Защото той ще стане много ужасен, разочарован, може би ще остави, тъй като той е убеден, че това е ангажимент на мъжа да удовлетвори жената. И той е най-добре. И ако той разбере, че толкова време той не е бил автор на нейния оргазъм, едва ли не, това ще го кара да се срине. И тя имитирала ли е през цялото време? И тя имитира, да. И той винаги се връзвал. Е, че той не, тя се връзва, защото тя, знаеки колко важно за неговото его е той да се почувства автора, нали, да получи букет от оргазми, викове, бис. Да, ще разбива този мъж, никак ли не е усетил, че не е истинско, как? Не всеки я знаеш. Има жени, които са добри актьорки. Но въпрос е, че... Има мъже, които не усещат жената все пак. Хайде да не виждате. Тук е въпросът беше, нали, до кога може се носят тези маски. Докато човек не почувства, че автентичната изява е нещо много по-добро и за един и за други. Кое е по-трудно, когато установи една двойка, че има липса на комфорт или поне един от двамата, да каже истината за себе си, ето като тази ситуация, или да чуе истината за себе си? Смисъл, как, от кого да я чуе? Истината за себе си няма как да чуем от някой, защото това би било доста манипулативно. Кой е той да, че ми каже кой съм? Айде сега. Ако някой се опита с такива претенции веднага да ми излезе... Веднага се сещам за един случай, четох мнения и споделени неща от пациенти, които са идвали при вас. Много казват супер, каза ми, точно това беше клишето, нали, истината за мен, ако човек е готов да се изправи срещу тия неща, може нещо много полезно да извлече и така нататък. Но една от споделените истории ме беше поразила. Беше един ядосен мъж, който беше обяснил... ужас там, нали, не стъпвайте. Той ми каза, че направо мога се гръмна. Нещо такова беше в разговорен стил. Ако не се откача от майка си и не надградя нещо свързано с образованието си, и ето, мога сега да докажа, че той не е прав. Аз заминах за чужбина и вече няколко години живея отделен от майка си и завърших еди какви си специалности. Еми не е и прав, ние се хитнаха жестоко тримата и си казвахме, ами всъщност, очевидно си направил очевидно съвета. В тази ситуация, ако, нали, вие сте подходил по-грубо и сте му казал, слушай, ако не направиш това, нали, брутално, нещата не отиват на добре. И той се е вбесил, мотивирал се и е заминал и е направил точно това, ама което това го е грузяло. Много естествено. Аз съм бил в същата позиция. Аз бях много ядосен на баща ми, когато на времето, когато се роди сина ми... Но въобще не ви е послушал, нали, аз това направил. Значи той ме изгони от къщи. Той ме изгони от къщи, защото сме много маймуни на клона. Аз тогава имах там някакво жилище, което трябваше да ремонтирам и да отида там. И аз бях много сърдит, защото така в една зима трябваше да отида да бодисвам, да правя там от един килер баня. Въобще много трудна задача, нали? За първ път, когато човек се изправи пред такива тежки житейски изпитания, не е лесно. Но след това съм бил безкрайно благодарен на баща ми, че точно по този начин ме изрита, за да мога да си стъпя на краката и да си поема по пътя. Това имах предвид под шута. Човек от време на време има нужда така е, един шут да усети. Вълчицата, когато усети, че вълчетата са пораснали и вече имат зъбки, и когато сучите хапат, почва да ги отбива и те квичат недоволни.
Естествено, много често да. В тази фаза някой пациент сяда и пише да. Там в Супердок, където нали, обикновено става да. Записването, има доста негативни реакции точно от хора в такава фаза. И след това се оказа, че това е бил ритника, който е изстрелял отвъд страховете ти. Еми, слава Богу, че той човек е реагирал така. Сега е без майка си в чужбина. Най-вероятно е по-доволен. Да. Така че, нека да сме наясно, терапията е болезнен процес, който в началото може да предизвика и такива реакции. Нали, сега разбира се, че трябва да сме много съпричастни, уважаващи, толерантни и т.н. Но ако дойде човек и иска на всяка цена ти да потвърдиш негови избор, който очевидно е лош и го вкарва в капана и той си затрива живота по този начин, когато се опиташ да го извадиш от тая зона на комфорт и го стимулираш да предприеме нещо, което за него за момент може да е трудно, да, това е неприятно понякога. Лечението не е винаги е приятен процес. Абсолютно. Нали? Има и болка, има нещо ново, объркващо в някакъв момент. Затова е много важно тук да има подкрепа. И една от задачите в този процес е да се подпомогне подкрепа от страна и на най-близките хора, защото без тях трудно може да направим големи крачки в живота си. Това не от мен е личната отговорност. И ако, например, един е от такт към другия не иска да каже какъв му е проблема, какво се прави? От типа, за да не засегне другия. Нали? Еми, разделят се според мен. Индивидуално се беседва. Тогава ги виждате насаме. За да... Има и такава възможност, да. Ако човек пожелае да сподели нещо, което не е сигурен дали иска другия да чува, може да има и отделни срещи. След това да има обща среща. Но тук е много важно някак да изясним един основен факт. Повечето колеги, които завършват някакви програми най-различни, вече има безброй такива възможности, обикновено се школуват в индивидуална работа. И те са свикнали и заключени, и интервенции да се правят индивидуално. На времето обаче аз си спомням, когато бях на това обучение в Чехия по роджерсианската там личностно-центрирана терапия, последната година в моята група от 10 души, които бяхме в нея, хора от различни страни, половината се развеждахме. И когато питахме нашите обучители, абе, какво става, ние тук идваме да израстваме духовно, а пък половината от нас, така аз по него преживявах като личен крах и професионален и личен. И те така малко с неудобство казаха ми, знаете ли, когато има проблем двойката и се работи индивидуално, обикновено изходът е раздяла. Ще трябва да помислим дали следващите обучения да не ги направим в отделните страни, така че участниците да могат да получат помощ заедно със своите партньори. Това е абсолютно установено. Двойковия подход, семейния подход, на който аз съм привърженик, е единствената разумна алтернатива, която става дума за някакъв проблем в двойката. За съжаление, обаче, много хора, мъжът ходи при един терапевт, жената ходи при друг терапевт и обикновено, нали, от двете страни ги нахъсват. Абе, ти този, така, така, китае, що е търпиш. И когато се видят, почнат да си разменят клишетата, които са чули при терапевтите си. А, добре, точно това щях да питам, когато има такъв подход. Винаги ми е било много интересно, че идва двойка с проблеми. Обикновено проблемите, не, ако са свързани не толкова с неразбирателство, колкото в тази интимната част. Мъжа какво очаква да чуе, примерно вие да кажете на жената, както сега модерните тъпи сексоложки, ако му направиш е от нас и той ще бъде твой и ще купи кола. Да. На него да кажете, подарявай цветя, води я на вечер. И смисъл, какви са точно въпросите по-точно? Сега, във всеки конкретен случай различно. Тук няма алгоритъм, който се следва. Въпросът е да се види къде е това място, което може да бъде, как да кажа, ключовия момент, чиято промяна отваря така полезни ходове. Много често нещата се случват, дори аз не мога да си дам сметка сега какво стана тук. Идват някакви изкарани хора, сядат двете края на диванчето срещу мене, почва с някакви обвинения. Нали, почваме в един момент дори да се караме. Има случаи, когато някой ми се разсърда, тръгва, тръшва вратата, нали, сърдит, защото не съм се съгласил с него и оставя впечатление, че едва ли не съм застал на другата страна. Определено не ви е скучно. Никак не ми е скучно, да. Но когато стане така, че... Ако не се карат и казват нещо, защото ако мълчат, човек не може да извади кристалното кълбо и да знае какво става в дома и в спалнята. Особено когато се накарат хубаво и вече изтощени така, нали? И
И по някакъв начин се обърне палачинката и аз не знам как точно става, когато добронамерено, може би и към двете страни се прояви съчувствие. Някой път стават невероятни неща. Тия хора си тръгват хванати за ръка, пригърнати. Може би защото в един момент, когато се погледнат и отстрани, нали, виждат как хубави хора, събрали се с най-добри намерения, способни да споделят какви ли най-чудесни чувства и преживявания, в един момент са се хванали в някаква абсурдна битка. И това, което се случва, е всъщност те да променят, че тук тая битка до никъде не води. Не може да се спечели нито от едната, нито от другата страна. Това, което и в геополитически план става. И ролята на терапевта в тези случаи е да бъде медиатор. Да помогне тези хора да видят, че имат много общи цели, имат общи неща, които могат да си дадат. И тук вместо да се бият, е по-добре да видят как да се подкрепят. Но това означава да се изоставят всякакви такива теории, които предлагат готови щампи, етикети и какво ли не. Трудно ли е, когато човек е стигнал до нивото на обидата и обвиненията, да се върне и да си спомни защо го обичал този човек? Еми не е лесно. Не е лесно, защото има доста така ригидни хора, както се казва. Тоест, които са абсолютно убедени, че тяхната истина е единствената истина, че техните ценности са общовалидни и те трябва да бъдат възприяти от двамата. И когато това е свързано с борба за надмощие, за контрол, за това, че тук ще командвам и човек не е склонен да се промени, в такива случаи обикновено другата страна си тръгва, ако пък така е дозряла до това да не понася някой да бъде в тази роля. Вторият на мисли, исках да ви питам сега. Казахме, че няма да ги вкарваме хората в калъпи и типажи, но все пак можем ли да отделим няколко, да речем, базови типа двойки. Знаем, примерно, че най-добре е да бъдем партньори, обаче има такива, в които един е властната фигура, а другата е я по негово желание, я не е подчинената и обратно. Въобще, как се развива взаимоотношението? Това е много така популярен модел, особено когато в такива двойки се стига до насилие. Тук има така нагласи да създават организации, какво ли не, в защита на жертвата и въобще да се играе на игра, която е много добре описана като триъгълника на насилието, нали, в което имаме жертва, агресор и спасител. Да. Нали, и много често ролите се сменят. Се въртат. Да. Сега, колкото и да се работи в този модел, ако той не се промени, няма как да се излезе от тази ситуация. И без да се, как да кажа, стоварва отговорността върху жертвата, но много често, когато едната страна е по-слаба и понася недопустимото поведение на другата страна, това е защото тази страна просто не е развила тези свои качества, които биха и дали възможност тя да каже, виж какво така просто повече не може, ако така продължаваш, аз си тръгвам. Нали, това е един от начините да се подпомогне жертвата, да не понася повече оставането в тази ситуация. Но ако тази фигура, нали, е в заучена безпомощност, както се казва, се е поставила, финансово зависима, няма жилище, няма не знам какво си, тя стиска зъби и даже когато в съда трябва да заяви, нали, че другия осъществил някакви насилствени действия, под натиска, нали, тя отиви и казва, не, паднах и се ударих мотиката. Нали. Тия си не са, защото ме удари, защото... Нали, или, се сама. Както сме чували много пъти, ми аз няма къде да отида, нали? Той държи всичко един вид и продължаваме живота. Да не забравяме, че има и манипулация от другата страна, нали? Защото съм чувал... Това пък е вече съвсем друга история. Бие, значи колко често, да, в колко случаи се манипулира, нали, че има насилие или че има такова, пък... Но така ли, че тук е това, което се струва да бъде променено, е модела. Или в този модел нито едната, нито другата страна са щастливи. Един насилник, който със сила се опитва да получи любов, очевидно няма как да я получи. Дори да получава секс, дори да получава нещо там, грижа, знам ли какво, някой да му слугува, но това не е това, което би му дало чувство, че е значим човек. А точно любовта, чувство за истинска свързаност ти дава сигурност и това е, което изследванията показват, че в двойките, където има такава пълноценна интимна връзка, те живеят над 10 години по-дълго, в много по-добро здраве, много по-щастливи,
Тоест, мисля, това е един изключително важен момент от живота. А това идва ли от семейството? Смисъл, наблюденията, че в семейството е имало такъв тип, нали, здрава връзка, без къвгите, без обидите, и ти го пренасяш, или е нещо, което човек изгражда? Това е азбучна истина. Въпросът е как ще разчетем. Как ще разчетем, сега, ако тръгнем, ето на вашите са се развели, затова ти си виновна, ти имаш дефектен това модел. Да. Моите родители, нали, умряха заедно, пригърнати в задушаваща хватка. Но това съвсем не значи, че моят модел е по-добър от твоя, защото моите не са се развели. Да. И до последно там, като войната на семейство Ролс, нали, са се биели кой да. Сега, осъзнаването на този факт, че може би аз без да искам принасям някакъв деструктивен модел, който ми е влязал там като 25-ти кадър, когато съм бил малък, нали, това са неща, които са установени и безспорни, нали, ясно е. Искаме или не, ние сме склонни да следваме заучените модели на отношения с нашите родители, с нашите сиблинги, там, братя, сестри. И това е и при хората, и при животните, това е съвсем ясно. Въпросът е какво правим, когато осъзнаем този факт. Само да го осъзнаем и да кажем, ти си виновен, защото така, нищо не правим. Когато си дадем сметка, че има нещо в сценария, което трябва да проявим, вече тогава става интересното. Как с човека, с който съм се свързал през този деструктивен модел, защото обикновено в тези модели ролите са комплементарни, както се казва. Нали, аз съм си търсил насилника, он е търсил някой, който да почини, и ние много сме се харесали, защото било ясно, че може да играем една и съща игра, която всеки от нас е научил в своите семейства. Е, да, но като влезем в тази игра, тя не ни харесва. И, нали, обвиняваме другия за това, че сме в тази игра, но ние сме там, защото сме си намерили точно той, който да ни партнира по този начин. Да. Сега, ако това го установим, вече може да решим, окей, това не ми харесва на мен, това не ти харесва на теб, дай да видим как да трансформираме този модел. Защото в моделите, които виждаме от родителите, има и хубави неща. Разбира се. И ако съчетаем хубавите неща, ако вземем пример от други хора, ако има подкрепа на близки приятели, включително и на терапевтичната подкрепа, това е възможно. Тези характеристики са общо взето личностни, нали, насилника, властния и пасивния, жертвата. И в секса ли го играят по същия начин? Това са роли. Или пък обратното. Роли, които човек може да играе, може да не играе. Един артист при живота си изиграва стотици роли. Виждали сме и обратното. В живота си ние също може да изиграваме различни роли. Това е част от ролевата теория на Джейкъб Леви Морено, нали? Сега, тук е въпросът е дали имаме по-богат и широк ролеви репертуар, както се казва. Сега, ако видим, че една роля е гадна за нас или за други, ако видим, че тя носи страдания, коствани огромни жертви, струва си да видим дали пък не бихме могли да променим тази роля, да влезем в друга роля. И аз като винаги съм искал да съм рицар, що... Какво е процентно по-голямо правилото? Човек може ли сам да види картинката отстрани и оттам да потърси другите непознати на него механизми, ако не му допада това, в което е влязал? Или по-лесното и това, което по-често помага, е да се обърне към трето лице, в случая специалист като вас? Можем ли по-често да видим сами проблемите си, или сме склонни повече да се лутаме? Еми, едното и другото. Сега, за мен беше много интересно тук последните една-две години, когато така започнах да преосмислям това, което сме учили 30 години, нали, в какви ли необучителни програми на западни специалисти. И си задах въпроса, добре, при положение, че ние сме духовен народ, нали, както съществува на гласта. Очевидно, качеството на личните взаимоотношения в семейство, което е основата в нашата култура, нали? Тя се крепи благодарение на това, което носим като традиции и ценности в семейната общност. Какво се е случило толкова хилядолетията, все пак българин е оцелял в своето семейство главно. Да. И тук вече беше много интересно да проучвам опита, който имат различни такива медиатори, които съществуват в нашата култура. Обикновено това са по-възрастни жени най-вече, знаещи, при които, когато има някакъв проблем, са отивали хората и там, къде с блага дума, къде с някаква мистика, къде с някакви ритуали, които са имали значение, хората са успявали да излезат от тези деструктивни коловози и да се срещнат. Да оставим, че в нашата традиция има такива медиатори, нали, каквито са кумовете.
Когато нещо не върви в една двойка, в едно по-затворено общество, каквото е било традиционното, има много хора, които са неутрални, добронамерени. Нали, обикновено роднините са така пристрастни и те искат своето така гардже да си го вземат при себе си. Остави го, той не е нашата кръв, я сила тук в нашата система. Нали, ние сме си по-добри. Ти, това... маме, заслужаваш някое по-свестно. Ама чакайте, вие забравяте друго, че тогава, нали, първо и браковете са били малко, намерили сме ти подходящ, и второ, нали, и вярата, и традициите, това, че ти не можеш просто е така да кажеш, тръгвам си. Докато сега може да дойде при вас, да говори, да разбере истината. Тогава, и при... Иван Хаджийски много добре го описва как хората не са се взимали по любов, защото са ги женили точно родителите. Точно, това казвам. Но пък това, което той казва, съвместният живот, съвместните трудности, даже думичката съпруг идва от съвпруг, съвпрегнат в тежката кола на живота, която трябва да носиш заедно. И именно възможността заедно с човека до теб да се справиш с трудностите и да знаеш, че той е от твой отбор, че ти ако с него не се разбереш и не преодолееш всички тези тежки житейски изпитания, няма кой друг да дойде, е правил така, че хората са се влюбвали и хората са изграждали много здрава интимна връзка. Моята баба е такъв пример. Тя разказваше как се ожени на 17 години. Една вечер дошъл баща и казал: да, ще оженихме те. В кръчмата се запознал с дядо ми, който 17 години пък по-възрастен, върнал се от войните, там герой бил нещо. Тоест никаква любов, нищо. Обаче баба ми една лоша дума за дядо ми не беше казала. Тя на 40 ли колко беше останала вдовица, нали, изцяло отдадена на семейството, на децата си, на внуците си, но ако нещо хубаво съм получил от моя семейен модел, основна така грижа и принос за това има баба ми. То затова е. Даже и казвахме мама, защото тя не беше. Народните като майка. Песни, тези, които са за любов, обикновено са нещастни и с трагичен край. Нали? Да, обикновено романтичната любов е била трагична или е била така като някакъв ранен пролетен цъфтеж, нали, когато моминството, ергенството, цъфтиш. Диви прекомерно силните чувства и неосъзнати. Тежкия семейен живот, моля. А когато чувствата, като говорим за романтична любов, когато чувствата са много импулсивни, много неосъзнати, много силни. Това ли? Заради това ли ги описват като не, в това няма трагични. Нищо лошо. Тук природата е на ход, нали? Тя си казва думата и ние не знаем всъщност много от нещата, които са в дълбоката логика на това привличане. Що точно този човек? Защо към него изпитваме някакъв страст, пък към друг не? Ако баба има ви... си някаква природна зависимост. Да, очевидно някога това не е било фактор. Но е влизал в действие друг много важен фактор. Съвместният живот, съвместният опит, взаимната отдаденост, взаимната грижа. Защото любовта, освен страст, е и взаимна отговорност и грижа. Ако ти не се грижи за този, когото обичаш, за това, което създава с него, и най-изгарящата страст пригаря. И хора, които така страстно са се обичали, след това страстно се бият. Защото страстно се мразят. Да, тази страст се обърнала с обратен знак. Когато няма грижа и няма съпричастност. Ако баба ви е добрата основа и добрия пример, професията положително или, или отрицателно ви се отрази на личния живот? Познанието за отношенията? Зависи за какво сега. Ако тръгнем отношенията с баща ми, за любовните. На любовните, защото с баща ми бяхме в един непрекъснат конфликт. За съжаление, сега вече тази година става 100 години от неговото рождение. Той създаде сектора по сексология, в който аз работех 15 години и т.н. Но с него бях в непрекъсната битка и сега си давам сметка колко глупав съм бил и колко наивно съм следвал някакви така чужди следи, след като това, което той ми е дал като опит, защото той ми беше и първи учител в терапевтичната практика, е било нещо, което някакси е стъпило здраво на, как да кажа, на прагматизма, житейския прагматизъм. Да, той не знаеше езици, не можеше да, така, да ги сложи нещата в тези рамки, които, нали, съвременната психология академичната ги слага. Но аз съм бил свидетел какви чудеса е правил той и така каква огромна роля е имала харизмата му. Сега в личен план
Дали ми е помагало, дали ми е пречило, не ето знам. Ето онази ситуация в Чехия, когато Или пък при общуване... Не, там беше много интересно. Човек веднага си казва, той е такъв специалист, той може да направи по-добра оценка на ситуацията. Ама аз бях жертва точно на тази нагласа, на която бях в процеса на моята лична терапия, защото нали, всеки терапевт трябва да мине през такъв процес. Аз имам безкрайно много часове, нали, на ревове, тръшканици и не знам какво си, особено в тази програма в Чехия с една фамилна терапевтка тогава работех. И аз много и се разсърдих на тази жена, защото очаквах, след като всичко, което съм изподелил, нали, тя е разбрала, тя да ми каже сега развежда се или не се развеждаш. Готова. И сега тя е някаква фанатичка, защото в тази школа не се дават съвети. Тя сега не ми казва какво да направи, но тя много добре в себе си знае какво трябва да се прави. Тя се е срещала с хиляди хора и аз това даже го казах. Сега не може при тази информация, която имате, трябва да е ясно какво се прави. Или тя обаче постоянно връщаше топката на моя терен, правеше нещо като послойно разрязване, като в операциите. И си спомням, че след последната сесия аз бях направо все едно, нали, като излезеш от упойка след операцията, отидах си в стаята, завих се през глава, изпотих се, въобще беше нещо много тежко. И на сутринта се събудих с ясното прозрение, че тук трябва да се раздела. И това си беше моя избор. Но въпреки това, на първото заседание там в съда, аз си оттеглих исковата молба, за да дам шанс на любовта. Нали? Ами обикновено, нали, не е се толкова. Казва, че обощаря ходи бос. Аз за това питах. Как се отразило? Връзката е друга. Значи, каквато и теория, каквото и да учим, ако не го пречупим през личния си опит, то не може да влезе в действие. Защото сега гледаме едни несериозни специалистки, които са модерни последните няколко години и ги следим и си казваме, добре, ма тази жена смени пет мъже, как може да ми как дава може съвет? Да даваш съвети за как да задържим? Аз съм изглеждал толкова, знам ли, нелепо в ония времена, което и аз си позволях да давам съвети, да се правя на гуру, а личният ми живот беше пълна скръп. Просто ако някой знаеше какво е така в моята къщичка, въобще не би дошъл при мен. Нещата опират и до друго. Може би трябва да се въведе известен ред в това, защото сега се оказва, че всеки може да напише пред името си сексолог, психолог, психотерапевт. Може би по-лесно виждаме. Това е отделна тема. За съжаление, тук гледам една програма, която в един провинциален вуз тръгна така по сексология, какви недоносчета излюпва. Просто знам какво там се учи, как се учи. Но какво да се прави? У нас няма и закон за психологията, който да дава ясен регламент, кой е правоспособен, кой не е. Така че и всеки може да се обяви за психотерапевт. Ама лошото е, че... вече с силата на социалните медии достатъчно е да намериш някъде така възможност да те популяризира. Аз бях попаднал на една обява, защото го казвам като куриоз, нали? На Мак Еди Койси, който общо взето от разваляне на черна магия до семейна терапия. Всичко си беше написал човек. Той имаше и гледане на клитор този. И смяна на газова уредба. Но въпросът е, че точно това говорим, че такъв тип професия като вашата не е като да лепиш плочки. Защото в единия случай, да, грозна ми е кухнята, но в другия случай може да са увреждания за... Така да говорим за увреждания, да питаме, защото ни засегнахме порното. Колко често е нормално да се гледа порно? Всички мъже ли гледат порно задължително? Това дори не го питам. Не, нека да парафразираме или да променим въпроса, защото това е една от масовите заблуди напоследък и тя следва един куп писания, традиции, които са още от 17 век, когато един папски доктор, там доктор Тисо, пише първата дисертация в тази област за пагубните последици от ръкоблудството. Там има едни много смешни рисунки, как един младеж, който ръкоблудствал, му изчел мозък и накрая той се суха и умира от тази пагубна така грешна страст. Сега, това е практика, нека да сме наясно, която от край време хората винаги са имали, пък и животните имат, когато стават насаме и когато ги отвътре усещат някакъв биологичен напор да освободят тая сексуална енергия. Сега да се противопоставя този автоеротичен опит, както се казва, на това, което предлага партньорската връзка, е пълен абсурд.
Просто защото това са две различни неща. Нали? Сега едно да противопоставяме джаза на класическата музика. Нали? Или не, някакви така неща, да, които са различни писти. Няма какво се сравнява. Аз четох по много женски групи. Точно. Имаше. Ма той гледа, точно това е от типа, нали, ние не правим толкова често секс, колкото искаме, обаче по-мал, той да, защото. Е, сега слагаме каруцата пред, пред коня. Нали? Обикновено има някакъв проблем между двамата. Най-често за този проблем не може да се говори, не може да се потърси някакво решение, помощ, каквото и да е. И когато човек се отчаяем, и това е положението. Сега с жена ми нещо не мога да го дигна, не мога да го задържа дигнат, което са едни ужасяващи щампи, нали? Да. Самите те подвеждат и вкарват директно в този капан на тревогата, който е основната причина. И когато човек се окаже в тази ситуация, какво друго да прави, освен да си помага сам? И ако партньорката случайно отвори вратата и го хване най-ния хубосник там да лъска бастуна, изпада в ужас. Ето на, той прави това, затова ме избягва. Нали, много просто. И като влезе в интернет, да, и особено в някои американски сайтове, като намери така едни дълбокомислени писания, как увреждала порнографията, там има цели общности, които са абсолютно фанатично убедени, че порнографията е нещо много опасно, много страшно, и то не за друга, защото тя стимулира към самозадоволяване. А човек свиква с самозадоволяването, и като свикне с самозадоволяването, вече става зависим от порното, от самозадоволяването, и той не поглежда вече никакви други партньори, и това разбива семейство и какво ли не. Една абсолютно несъстоятелна теза, която няма абсолютно... Ема, може сексуалността, защото всеки им е различно активен като потребности, да си има някакъв лимит и тя се чувства ощетена. Да, защото 5 минути той на ден не може примерно 3 пъти на ден да свърши, ако това се случва насаме. Така да е, това е така, и затова няма как се прекали с самозадоволяването, нали? Както някои твърдат. Просто не може. В един момент, когато ти удовлетвориш тая потребност и се изчерпат медиаторите, ти не можеш повече. Нали, колкото и да продължаш, да, един мъж не може 100 пъти да получи ерекция, нали, да стигне до еякулация, един-два пъти и толкова, и то зависи от възрастта. Има рефрактерен период, както се казва, който е различно дълъг в зависимост от годините и прочее. А има ли такива случаи на сексуална несъвместимост? Тоест, да речем, двамата в двойката да имат различни сексуални потребности. А ако да речем, единия иска по 3 пъти на ден, другия иска 2 пъти в седмицата. Сега, много често по този начин се замъгляват съвсем други истории, защото ако става дума за разминаване в желанията, аз се познавах с един невероятен терапевт, Дейвид Снарш се казваше, той написа една чудесна книга Intimacy and Desire, нали, интимност и желание, и в нея има така една много ключова постановка. Почти във всяка двойка се случва така в даден момент, единия да иска повече, другия да не иска. Да. Това е неизбежно. Така пълна съвместимост, всеки, нали, като каже дай, другия да каже дай, и не става, нали. Сега някой ще изморе нещо, там ще го боли главата, ще си измисля някакви неща. Но това, което е интересното в тая постановка на Дейвид Снарш, че той казва, обикновено партньора, който е с по-низкото желание, тук аз не обичам термина либидо, защото той е за ветеринарната медицина. Нали? При човек има мотивация. Което особено при жената даже се успорва дали въобще този термин има някакъв смисъл. Защото става дума до голяма степен за съзнателен избор. Дали да играе или да не играе. И тук е вече въпросът. Този, който е с по-низкото желание, обикновено това е партньора, който постави условията, които ако бъдат изпълнени, дава шанс двойката да направи някакво развитие. Въпросът е да може да се формулира точно и ясно. Аз не искам така, най-често е въпроса, но не винаги може да се каже, а как по друг начин предлагаш. Да. Нали, тук е ролята на терапевта да помогне вместо сега, ти искаш един път в месеца, ти 3 пъти на ден, дай средно аритметичното. Не е това. Може да направите схема. Така добре, само сряда. Или да се каже, да, условно физиологичния ритъм. Тоест, обикновено партньора, който е с по-ниско желание, е този, който е рамкирал нещата. Той заявява нуждата от някаква промяна. Въпрос е тази нужда да бъде формулирана конкретно и ясно, по начин, който позволява наистина да се случат нещата, така че и двамата да са доволни.
И много често след такива периоди всъщност двойката израства, както се казва. Стига на него въобще, да това е един много важен принцип. Точно когато сме изправени пред някакви трудности, пред някакви критични моменти в живота си, когато сме недоволни от нещо, ние реално имаме най-голям шанс да се развиваме. Доволният човек не се развива. Доволният човек иска мига да спре, нали? Да. Той да остане статично в тази ситуация. Точно когато аз се повтарям една закономерност, която научих, която учих капитански курс, там се на яхта пътувах по Средиземно море, най-голяма подемна сила има, когато вятърът и духа на 45 градуса насреща, а не когато духа за теб. Тоест, когато животът идва леко насрещно, нали, и нещо не е точно, тогава ти имаш възможност да използваш нещата, които до този момент не си използвал. Кое е по-трудно да се разберат причините за разликите в потребностите на интензитета, колко често да се случват интимните отношения, или да се разберат за разликата между порното и романтиката? Кой какво иска? Това са две различни теми. Значи много често темата за интензитет е тема за нещо друго. Така. Сега успориме колко често да се прави. Аз мога един път в месеца. Сега, какво казваме по този начин? Ама не, аз не мога без секс на ден, нали? Става дума за една абсолютно основна човешка потребност от близост, от ласка, от нежност, от приемане, от споделена радост от живота и т.н. Което ако го разбираме като еквивалент само на сношението, просто не е това. Нека да изясним от какво има нужда. Всеки човек има нужда да бъде пригърнат, да бъде обичан, да се усеща значим. Сега, колко често ще се случва нещо, ами зависи колко често хората имат време, енергия, позволяват им условията, ако имат деца и разни други неща. Така че просто добре е да се изясни за какво всъщност иде реч. Много често правиме погрешно дефиниране на въпроса и се чудим, що нямаме добър отговор. Ясно е, че когато лошо е формулиран въпроса, няма как да има добър отговор. Аз си мисля, че точно това, което казахте, ако този партньор с по-малкото желание или такова, ако всъщност получава тази прегръдка желание, смисъл, ако види желанието, може би нещата няма да бъдат веднъж месечно, а ще бъдат по-често. Така, от хубавото никой не бяга. Точно. Сега, тук е съвсем ясно, че този спор обикновено е спор за друго. Аз не искам по този начин. Но сложната задача е, а какво предлагаш? Какво искаш да направим? Дай да видим какво може да направим. И тук нещата не опират само до приказки, а и до активен опит, който е най-добрият учител. Повечето неща се изясняват, работят ли, не работят ли, единствено в опита. Колкото и да стоим да приказваме, пък нищо да не правим, никакъв смисъл няма. Да. От чисто медицинската ситуация, липсата на желание, нали, да не го наричаме либидо или казано още по-груп език, не му става, всъщност стигаме до дисонанс в отношенията между хората. Точно дисонанс, защото според съвременната неврофизиология, еротичните преживявания могат да бъдат обяснени като влизане в еротичен резонанс. Нали, когато и двете страни са емоционално настроени на една вълна, на една честота, както се изразява така някои по-езотерични хора, влизайки в резонанс, ние качваме амплитудата, енергията на този енергиен поток, който се споделя по време на интимната близост. Между другото, това са метафори, които обаче са много точни, защото еротичната енергия е една много мощна съзидателна енергия. Тя сътворява живота, тя до голяма степен ражда и смисъл на живота, когато в една любовна двойка, двамата партньори обменят не само биологичен материал за нов живот, но и идеи за това какво има смисъл да се прави в този живот, подкрепят се и прочее. Така че това, което тук има значение, готовността на хората да влезат именно в този емоционален резонанс, да се настроя на твоята вълна, да видя къде си ти, да мога аз да освобода съзнанието си от всякакви други грижи, притеснения и тревоги, защото най-сериозният виновник за проблемите в леглото реално е тревогата. Много хора идват и казват, аз имам, нали, почва разговор, аз имам проблем с ерекцията. Да. След това се оказва, че никакъв проблем с ерекцията няма, защото сутрин се събужда, вижда го там, изправен го поздравява
няма ерекция, когато има тревога. Това е съвсем ясно. А как може да... За съжаление, само за момент, защото да, така и така отворихме тая тема, за съжаление в съвременната медицина, аз участвах в първата международна академия по сексуална медицина в Оксфорд, която беше 2007 година. Там така водеща роля имат колегите от урологичната общност. Та в тяхното съзнание всичко свързано с ерекцията е еректилна дисфункция. И тук става дума за една изключително сериозна подмяна на, на неща, които хората, така възприемайки този термин, влизат в един филм, който няма нищо общо с реалните неща. Дисфункция в медицината означава нарушена болестна функция. Тоест предполагаме някаква болест, някакво органично разстройство, както се казва. А в повечето случаи, особено при млади мъже, при хора, които имат спонтанна ерекция сутрин вечер, които нямат проблеми при самозадоволяване, които от време на време всичко окей, или най-честите случаи, които получават ерекция, но не могат да я държат, както казват. Проблема ми е, че не могат да задържим ерекцията си. Нали, сигурно сте го чували, но... Тя тръгнала да излиза някъде. Абе, дигам го, ама не мога да го държа. Държ го с две ръце. И питам, ами смеха, да, може ли да си държите? Да. Нали, почвам с мен, ама в един момент ми увисна усмивката. И какво правя, трябва да закача с щипки за ушите, нали, да не ми пада. Това е емоционален процес. Това не е само физиологична реакция. Кога, доколко ще продължи, зависи от това в какво емоционално състояние съм. Съвсем ясно е в тази случай, че ако аз получавам ерекция и губя, проблема не е в телевизора, нали? Във вашия телевизор, както казваха. Защото каква е тая болест, дете се похожда 5 минути след като си... нали? И те удря веднага. Съкъм копчето, светна ми лампата и с 5 минути ми изгаси и аз мисля, че ми изгорял бушона. Ма като аз... цъкна на другия ден, пак ми светва. Нали? Или аз като презерватив ми падра. Ами да. Хората си имат някакви вътрешни техники. Това, което на тях съм им разказвала за едно приятелче, което беше споделило преди време, за да не приключат нещата много бързо. И така, но той си представя някакво куцо куче, което върви по някакъв площад, за да не избухне много. Или нещо друго разсеващо. Сега, съвсем не е смешно, защото това е най-честият проблем с отсъстващия контрол върху екулацията. Не казвам нарочно бърза екулация, защото тук е... става дума за умение човек да се контролира. Когато е тревожен, това е другото нещо, което се случва. Този център, който командва екулацията, той е под контрола на лимбичната система. Има там една структура амигдала, която прави така, че колкото по-тревожно очакваш да свършиш бързо, толкова по-силно свършваш. Толкова по-бързо. Особено, ако си по-редки контактите, нещо, което се случва, когато партньорката остане разочарована и каже, не, аз тук няма да играя повече. Сега, слава Богу, тук има вече над 17 години, откак в Оксфорд там беше предложен един вариант за медикаментозна подкрепа, с който 6-5 няма. Колкото тогава са дошли с този проблем, нито един не е казал, не действа, не мога. Просто това е въпрос на научаване. Но въпросът е, че тук отново влизаме пак в тази постановка. Зацикленето на нещата става, когато човек се окаже в този капан на тревогата. Слава Богу, днес има достатъчно добри медикаментозни средства, които могат изключително ефективно да помогнат да се излезе бързо от капана. Това не означава, че имаме болест и трябва да я лекуваме непременно с лекарства, но няма защо да се отказваме от медикаменти, които са изключително ефективни. В единия случай сега едно слагаме помощни колелца, докато се научим да караме колело и ги хвърляме. В другия случай сега едно слагаме осигурително въже, както правят алпинистите, като се качват някъде, за да не се хлъзнем и да не паднем, както става с така наречената еректилна дисфункция. А добре, де, къде отиде стария вариант, в който се самозадоволяваш преди среща и отиваш там... Три пъти и след това се представяш добре. И след което изимаш акъла. Смисъл, къде отиде? И това върши работа, но сега някой път човекът ти стреля патроните предварително. Да, случва се да не можеш да редиш. Завърши работа, ако съм войник в отпуска. Точно така, значи това върви на млади години. Сега, ако човек вече... Млади хора сме, да. Говорихме за така нареченото така живеене или трептене на една и съща частота, там за резонанса преди малко коментирахме. И аз веднага се сетих как често четем, как след определен брой години нещата се отълъжават в отношенията, не са толкова бурни, не са толкова страстни. Винаги съм си мислила, че това е, може би има
въпрос на различие между хората или пък дори полово различие, защото ако при едните нагласите да търсят винаги интересното, а другите пък харесват. Когато познатото им харесва, това не води до спадане на пика. Но ето изведнъж на фона на една такава дискусия, каквато често чета онлайн, се появява някаква семейна двойка и казва: ама ние сме от 15 години заедно и при нас винаги всичко е страхотно. И опровергават това, че годините слагат отпечатък. Абсолютно съм съгласен. Затова и това е един от основните митове в тази област. Да, да, точно така. Те са приели, че връзката е като градинка, която ако не поддържаш, не купаеш, не съдиш в нея, не я поливаш, няма какво да ти роди. Това е разковничето. Ако човек счита, че веднъж като се е събрал с неговата половинка, това му гарантира цял живот безметежен и така вдъхновяван сексуален живот, няма как да стане. Сексуалната активност предполага творческо участие, предполага човек активно да се включва и да гради връзката, не само ситуацията, в която се споделя някакъв еротичен опит, но и цялостните отношения с партньора. Особено когато става дума за семейен живот, това е свързано с един куп други роли, които свързват двамата партньори, родителски, съпружески и каквито щете. И тук митологията е, даже за съжаление в Оксфорд си спомням, когато така обсъждахме категорията Hypoactive Sexual Desire Disorder. Има една такава сложна диагностична, нали, диагностичен етикет, с който се маркира, нали, в скобки там в глосария на международната класификация на болестите, е записано: не става дума за естественото спадане на сексуалното желание с течение на годините и продължителността на сексуалната връзка. Всички ни убеждават, че ще спадне. Не сега, може това е да записано спадне, в официален документ на СЗО и аз просто ми се изправих косите, защото за това не стои никаква научна истина. Това е митология, която е залегнала в официален медицински документ. Тоест ние, които вярваме в любовта, да не се ядосваме толкова на тези, които отсреща застават и казват: не, не, то неминуемо нещата, замират и изчезват. Да. Така да, аз бях свидетел и на друга злоупотреба, защото имаше един период, в който работех с няколко фармацевтични фирми и това даваше възможност да се ходя няколко пъти в годината на какви ли не конгреси, симпозиуми навсякъде по света. И по едно време се появи така една модна тема. Беше измислена нова диагностична категория – Hypoactive Sexual Desire Disorder. Тоест, хипогонадизъм на късната възраст беше, нали? И там се появиха едни такива диаграми, които се тиражираха, нали, на всякъде къде се отидеше. Разбира се, финансирани от съответните фирми, които тогава изведнъж пуснаха 2-3 хормонални препарата. И идеята беше как закономерно след 50-те години мъжът му падал тестостерона, с това падало желанието. И, нали, това беше основание да се иска от здравните системи да реимбурсират тези медикаменти, защото, видиш ли, мъжете след 50 трябвало задължително да взимат хормонални препарати, ако не искат там да се появят метаболитни осложнения, които са резултат на хипогонадизъм. Нали, всичко звучи много така вързано, но аз тогава бях с един мой приятел, който сега е шеф на ендокринологията, главен републикански специалист по ендокринология, и се хванахме на бас. Да намериме 10 момчета на по 30 години, които са разлюбени и да речем от половина година нямат интимна връзка. И 10 намерекли на над 60, които са в актуална връзка, да им изследваме тестостерона и да видим дали тази закономерно ще се... За съжаление, така не можахме да направим тази съпоставка, но аз съм абсолютно убеден, че тя е фалшива. Не защото са фалшифицирали резултатите, а защото средностатистически една голяма част от хората след 50-те години после се отписват. Решават, че това вече секса не е за тях, то е за младите, за красивите. Сега толкова години сме заедно, ай сега се легаваме, ще правим разни глупости, нали, деца. И когато човек се отписва, той излиза от играта и това е. Тоест, да не когато човек е в играта... Клишето, това са биологични, химични процеси. Основното е емоцията ли? Ама те са химични, разбира се. Сега на всеки ендокринолог, лекар е ясно, че нивото на тестостерона зависи от нивото на еротична стимулация. Тук са обратни връзките. Когато човек е активен и в играта, след един пълноценен сексуален контакт, нивото на свободния тестостерон в кръвта се удвоява.
Освен това, аз като войник си спомням как в първите 3 месеца, когато нямаше никакви отпуски, към края на този период, нали, вече разни любощенски подсети взеха да затихват и тръгнаха митовете, като вземе сутрин купичките опака с плуващи отгоре мазни петна от неизмития боб вечерта. Ето, наша наотрепа с този боб. Бром. Слагали бром. Само след 1-2 месеца, нали, като дойде пролетта, почнаха гарнизонките и пак припалихме машинките. Сега, когато има стимул, организма реагира. Когато няма стимул, той изключва нещо, за да не си хаби енергията. И тук е ясно, тя е трикаскадна тази регулация на половите хормони, как тя е директно свързана с нивото на еротична стимулация. От една страна, от друга страна, нивото пък на стрес е това, което потиска. А възможно ли е, това да е нещо, как да кажа, да ни е заложено, защото трино сме гледали, ако щеш, германци, които на една по-късна възраст те събират и суин клубове имат и не знам, докато при нас е, ама за това не се говори, ама това вече няма смисъл, децата пораснаха и ти ставаш един вид и ни отчуждени хора, които да споделят една маса. Това, което там... казахте, нали сам си се опитам. Това е индивидуален опит, защото достатъчно да отидем в някое наше родопско село и да видим там разни див дядовци на по 80+. Какви чудеса правят. Ама заради чистата храна винаги казвам. Еми, така да е, чиста храна и такава традиция. Те си знаят, че това си е нещо, което поддържа живота, тонуса. Перфектно. И не изисква кой знае какви инвестиции. Достатъчно е да имаш човек до себе си, да има добра воля и любов. Заради примера с казармата си мислех хубаво дългогодишни двойки. То добре, че там при този доклад на СЗО не са писали любовта трае 3 години, защото той бъкбеде си призна, че всъщност трае по. Това е международна класификация на болестите, като за всяка една диагностична категория долу има глосари, т.е. описва се по-подробно за какво става дума и диференциално диагностични критерии някакви, по които да се разграничава това, тази категория от някоя друга. И там беше записано това просто. Ама много гадно, вие самия казахте, всеки индивидуален да кажеш, след 50 на всички им пада, или след 50 всички това ослепяват. Това ти е като печат на неизбежното. Да, печат на неизбежното. Това е за... Даже индекс там с колко всяка година намалявал тестостерона след 50-те. Али сега? Плюс това, тук е много коварно, защото след това се оказа, че пък когато безсмислено се предприемат такива хормонални терапии, в техен резултат атрофират собствените клетки, които произвеждат тестостерон и се случват били при млади хора, които злоупотребяват с такива препарати, прино фитнес маняци, се трупа огромна... те трупат огромна мускулна маса, но тестисите им атрофират. Те трябва да се пият по 3 месеца, за да качат малко тестостерона и тук е заблудата, че сега като се качи тестостерона по този начин, едва ли не това ще засили любовта. Нещо подобно няма, както и митологията, че има разни афродизиаци, испански мухи, не знам какво си. Хората казват, жена дига, жена сваля, така че тук да се надяваме, че так, нещо друго ще... Так ние сме виновни. Не, защо и виновни, и обект на гръбоданност. Голяма част от тези препарати, някои доказани, други не чак толкова, всъщност плацебо ефект ли? Огромна част от ефекта на всяко лекарство, със силност над 50% е плацебото. Да. Включително и по отношение най-често използваните фосфодиестеразни инхибитори. Имаше така едно голямо изследване, което направи втората фирма, която предложи такъв препарат. Там имаше 400 души, които взимали конкурентния препарат, нещо не им подействало, обаче участвайки в двойно слепи опит, където нали, на половината на таблетките липсва активна съставка. Когато ги питат какво е станало, 60% така е страхотно лекарство. Вътре не е имало нищо. Там, където е имало активната съставка, разбира се, 90% отгоре. Така че основно в тази сфера е изключително голямо значение. Има психичната нагласа. Ако аз тръгвам със страх към леглото, все едно ще ме изпитват на черната дъска, каквото и да пия, така малко трудно ще станат нещата, защото за тези препарати, нали, ако става дума, те помагат, когато се получи ерекция, тя да се застопори. Много хора погрешно си мислят, че тези хапчета дига змията от кошничката. Няма такова нещо. Но за да може да се случат нещата, основното е как човек се чувства. За съжаление, в... тази нова дисциплина, която беше регистрирана в Европейския съюз, сексуалната медицина, там душата отсъства.
Там всичко друго се търси, къде ли не се търси, но се изпуска това, което е най-честото и което е основното. И което управлява, да. Там две седмици слушахме какви ли не лекции, чак накрая дойдоха две така доста известни психотерапевки, за засегнати психологичните аспекти. Сега, разбира се, че е много важно човек да е запознат с физиологията, с всички тези детайли, защото в противен случай няма да знае как най-добре могат да се използват и съответните медикаменти. Но пък сега звъните телефона, загубиш ерекция, да ходиш да си следваш тестостерона или да си правиш ядрено-магнитен резонанс на простатата, просто изглежда нелепо. Добре, като слушах казармания пример за периодите на желание, ако отнесем по някакъв начин това в една двойка, която е от някакъв брой години заедно и имат период, в който всичко е затихнало, нещо не са успели да се разберат, дистанцирали са се. Как могат се да пали? Могат да си поканат трети. Как се пали пак? Един познат ми каза. Да, да, и аз имам приятели, даже не се пали. Между другото, това е първото, което ми мина. При дълги периоди, в които имаме такова плато, какво се прави? Според мен се тегли общ кредит. И няма раздел. Това не е лошо. Значи няма универсално решение, но аз съм виждал различни така модели, които работят. Нали, единия, когато и двете страни имат желание да сменят малко тази рутина, да излезат от коловоза, защото тук е само едната страна, ако има това желание, няма как да стане. Много често това става вече, когато тези хора са си изпълнили така репродуктивната мисия, децата са отраснали, напуснали са, те са вече много по-свободни, имат време един за друг. Тази идея е да се отида някъде на места, които са свързани с хубави спомени от младите години или на някакви други така приключенски дестинации, може да им позволи да се погледнат по друг начин. И тук е много важно, аз преди време, когато един мой приятел Марти Клайн, той е един от известните американски сексолози, беше в България и се запознахме, а той издаде една чудесна книжка «Сексуалната интелигентност». И там намерих една фраза, която малко ме така стъписа в първия момент. Спонтанен секс няма, казва този човек. Скай, какво значи, че няма спонтанен секс, трябва да го правим по план. Но всъщност той е абсолютно прав, защото ако искаме нещо да се случи, ние трябва да го направим така, че да се случи. И тук е точно този въпрос. Ако двама души си кажат, чакай сега, ние нещо забравихме, тая част от живота, тя е важна. Деца, въпрос кредити, е... работа, напрежение. Да, въпросът е как да го направим. Първото е да си оставим време и да направим ситуация, в която да има необходимите предпоставки, да има настроение, да има възможност. И от тук нататък вече каквото човек сътвори, това се случва. А за третия много хора, които заспиват пред телевизор или пред компютъра, чакат да дойде сексуалното желание като някакво торнадо от някъде. Да. Няма как да стане. Това е нещо, което ние го правим. Ма не ми идва желанието. Как да ми дойде? Може би малко на принципа, колкото по-дълго не го правиш, толкова повече замира по някакъв начин. Така е, така е. Организма влиза в един друг режим на работа и за да премине, нали, да включиш на друга скорост, трябва да има някакво активно действие, нещо трябва да направиш. Но само за момент, защото тук е един друг вариант, който така го подсказахте малко. Аз съм бил свидетел как в двойки, където нещата са замрели, изведнъж мъжа заподозре жената в паралелна връзка. Нали, нещо му даде основание да мисли, че там май нещо има. Изведнъж той почва да я гледа през очите на евентуалния реален или въображаем любовник и я вижда в една съвсем различна светлина. Че още става. И много често, ако хората успеят да удържат в такива трудни моменти, защото ревността е много така коварно чувство, то потиква и към деструктивни действия, но ако то събуди старата страст, без да, така, да нарани отношенията, хората се преоткриват, защото изведнъж виждат, че някой друг може да погледне на тая жена, де ти си отписал, с други очи. И когато ти я погледне с тези очи и тя по някакъв начин, да речем, е склонна да възприеме новата ситуация,
такива едни тежки моменти могат да бъдат много освежителни за, за отношенията. Не винаги изневярата е нещо чак толкова лошо, колкото си мисли. Ага, добре, благодаря. За хора, това, това е събуждане от летаргията. Специалиста го каза, така че... Еми, аз изпълня времето една журналистка. Или пък намека за изневяра, т.е. да го направиш така, че хем да не се обиди много човека да бъде наранен, хем да му намекнеш, е хоро, харесва. Основното тук е да се щадат чувствата, защото подобни преживявания много тежко нараняват чувство за собствена значимост. И затова много хора в такива ситуации прикриват, затаяват, както се казва, което за другия означава предателство, лъжа, не знам какво си. Обикновено мотивен искам да нараня другия. Но когато се разкрият нещата, става страшно. И си спомням преди време една журналистка ме интервюира, мисля, че беше от вестник Труд, и след това излезе на първа страница: изневярата укрепва брака, твърди доктор Никой си. И аз бях страшно възмутен, обадих се, накарих и се казах: аз вече повече с вас няма си сътруднича. След това обаче клиничната практика ме изблъска с толкова много случаи, когато двойки са излизали след такава ситуация с, как да кажа, освежени и заредени на ново отношение, че си реках, бе, той може и да не е съвсем невярно. Ние можем да си говорим още два часа, но да завършим още по-позитивно. Имахме преди време на гости една татуистка, която позна, без никой от нас да е казвала какво предпочита, на прецени кой на каква татуировка би се зарадвал. По въпросите, които задаваме, можете ли да прецените какво ни е Дереджето в интимен план? Не, не, отказвам. Не, отказвам. Зле, зле, зле. Не, не, първото, което считам това за безсмислено. Значи, сега да си показваме кой какъв и що е, да се етикираме. Разбира се, но това, което на мен ми е любописно, когато обикновено дойдат така хора с някакви проблеми, какво могат те да сътворят? И затова винаги, когато се разделяме, някак си очаквам да има обратна връзка, защото за мен е невероятно удовлетворяващо, когато такива хора се обадят, чуем се, видим се отново, те да разкажат някакви невероятни неща, които са успели да направят. Това е изключително ценно, защото виждаш как ако човек реши, нали, както там с приказката на неволята, не да я викаш, а ти самия да седнеш и да оправиш нещата, виждаш как може да сътвориш нещо невероятно, нещо, което го няма в нито едно опътване там за страхотен секс. Благодаря ви. Затова, ако има нещо, което се изтрува така като послание, може би да узнае, хората да повярват, че те са творци на това, което правят, и да се доверят на връзката, в която са, като нещо, което може би не са използвали достатъчно добре. Благодаря ви много. Благодаря ви. Дали наистина може да сме творци не само на сексуалното, а да започнем от душата и на всичко това, което бихме могли да изградим от самите себе си. Колко голям може да размаха на крилета ни в тази посока. Продължавайте да ни следите в YouTube канала ни Тройка по никое време, през сайта ни radiovitosha.com, Nova Play, VBox 7, EON и Spotify. Последното, ако не искате да ни гледате.